Така, уважаеми зрители, още детайли в подробности по отношение на изявлението на служебния премиер за удостоверяването на машините, изборния процес и всичко това, което зависи в момента от изпълнителната власт като част от изборния процес. В новините министърът на електронното управление също е направил свое изявление, но пак казвам, в новините цялото обобщение. Какво се случва към момента? Някакъв момент в следващите минути ще видите и картина от това, което предстои да ви кажа. Освен, че се удостоверяват машините, се теглят, се прави жреби на номерата на машините, абсолютно произволно. И гледам тук към моя гост, защото той ми оповести това нещо. Стефан Митков е тук при мен, IT менеджер на фирмата Доставчик. Какъв е този жреби, който в момента ще видим след малко като жива картина? Господин Митков, добре дошли. Добре, заверли. Мисля, че колегите от Министерството на електронното управление на случайен принцип по целия масив машини, които са закупени от държавата, ще теглят жребия на случайен принцип, ще изберат няколко машини, така, които ще отидат в Министерството на електронното управление и ще бъдат обследвани и удостоверени. Тоест, добра стъпка е това от гледна точка на, че не са приготвени ни точно конкретен брой машини 5, които да са си подготвени предварително, на произволен принцип се избира от всички и се казва да видим сега те работят ли. Точно. Добре, ще видим и ние дали работят. Надявам се всичко да е наред, защото в цялата полемика покрай избори, начин на гласуване, машини, проблеми с машините, се подрони доста доверието изобщо в изборния процес. Проблеми имаме и с бюлетините, не трябва да го забравяме, и уния видеа с допълването на бюлетините и надписването им. Но конкретно с вас днес ще си говорим за машините. Това е вашата работа като IT менеджер в Сиела Норма. Вчера имах интервю, не вчера, а предишния ден, т.е. преди два дни, имах интервю с говорителя на ЦИК Росица Матева, която в студиото ни информира за нещо, от което аз лично, чисто журналистически, но и като гражданин, се изненадах. Говорим си за проблема с машините, свързан с хартията. Оказва се, според госпожа Матева, че ваши техници са били казвали и давали указания на членовете на СИК, че когато възникне проблем с машината, те да пишат там в надлежните документи, че причината е хартията. Ама причината тя не е установена. Само искам да я чуем и вече да отговорите вие. Разбира се. Нека си припомним. Направихме анализ на двете хартии, без да е ясно от двата образци, които изпратихме, коя хартия от кой доставчик е. Да. В Института по оцелоза и хартии, в лабораторията на Химико-технологичния университет. Добре. И отговори на двете лаборатории, че хартията е идентична. Техниците на Сиела Норма, които осигурява до сега, mm-hmm, и предполагам и сега ще бъде така, защото само те са подали оферта, имаме информация, казват на секционните избирателни комисии, че има указано от Сиела Норма, когато има проблем с машината, в причините за това да се пише проблем с хартията. Не мисля, че техниците... Това е нещо ново, искам да ви кажа, което казвате. Не мисля, че техниците като не са и достатъчно... Ама това не е редно. Разбира се, че не е редно. Затова казвам, че не е преди добре да проверят, се правят внушения без факти. Казват на членове да пишат когато, по този начин, че проблема е в хартията. Когато се преустановява машинното гласуване, се съставя протокол и се изпраща на Централната избирателна комисия с описание какъв е проблема, за да преценим ние дали е по 269, да не може да продължи машинното гласуване или е някакъв друг проблем. И тогава получаваме информация, че на техниците са дадени инструкции, включително от експерти наши, които присъстват в кол-центъра в деня на изборите, когато се обаждат техниците за помощ, се дават инструкции да се пише, че проблем е в хартията. Господин Митков, вярно ли е това? Защото ако е вярно, наистина звучи като нещо нередно. Ако не е установена причината да се пише причина, давате ли такива указания? Първо да кажа, уважавам госпожа Матева, но мнението е, за съжаление, не знам откъде е произлезло. Ние няма как да дадем каквито и да е указания на секционна избирателна комисия. Нашите техници ме предвид. Те са водещите в процеса. Нашите техници изпълняват техните разпореждания. Така че съжалявам, но това няма как да се случи в действителността. Проблема с хартията е доста дълъг и, за съжаление, той се използва... Да, само преди да стигнем до хартията. Какво се случва, когато възникне проблем на една машина, наистина? Някъде там това нещо се отбелязва от членовете на СИК. Къде участват вашите техници? Защото наистина това, което казва госпожа Матева, мен лично ме шокира. То се личи по начин, по който така изглеждам, че наистина е шокиращо и звучи нередно, ако това нещо се случва. Така, вие го отхвърляте и казвате, че това е абсолютно невярна информация,
която разполага и оповестява госпожа Матева. Но нека да видим какъв е процеса. Кой пише къде е проблема и всъщност пише ли се изобщо какъв е проблема без той да е установен, без да е проверено, без да е направен анализ? Ако позволите да ви обясня, когато да. Стане какъвто и да е проблем с машината, mm-hmm. като проблем, имайте предвид, че проблем е примерно да свърши ролката хартия. Това е също проблем. Трябва някой да отиде да измени. Ако секционната избирателна комисия не се чувства сигурна да го направи, звъни на наш техник. Нашия техник се отзовява на място и проверява какъв е проблема, ако е хартията свършила, ако е нещо станало, примерно зацапан екран, зацапана смарт карта, той се опитва и в рамките на определения SLA той отстранява този проблем. Ако проблема е непреодолим и машината, примерно, не може да продължи да участва в изборния ден. Това са наистина много малко машини. Последните избори, мисля, че бяха под процент. Под процент, но, казват, да, и от ЦИК. Да, но това е начинът, по който се реагира. Членът на секционната избирателна комисия звънат на нас, че техник или директно в кол-центъра, а ние изпращаме техник на място. И там се установява проблема дали е възможно да се преодолее или не. Ако се може да се преодолее, чудесно, продължава изборния ден за няколко минути. Е цялата тази интервенция. Но не давате указания, че какъвто и да е проблема, имаме проблем с машината, пишете, хартията е виновна. Вижте, ние се борим да отстраним всеки един проблем и ние не може да даме указания на секционната избирателна комисия. Тя може да даде указания на техника, но не е обратното. Такава е иерархията. Нашият техник не може да отиде да пипне машината, без да е поканен да влезе в секцията. Добре, от този 1% машини, които дават проблеми, така. Даже те са под 1%, но да ги наречем дори процент от всички машини, така. 1% проблемен. Хартията ли е масовата грешка? Две трети беше в последните избори. Две трети? Да. Две трети проблемите при машините е хартията. Вижте, опита, който имаме ние и аз лично, защото аз ръководя кол-центъра и всички тези проблеми стигат до мен, е... Нашия опит е емпиричен. Тоест всички ролки хартия, които се слагат в машината за гласуване, което става в деня преди изборите, ние нямаме досег до нея, защото тя е държавна ценна книга. И тоест съботния ден наш техник инсталира тази ролка хартия в машината. Наблюденията ми, които са чисто емпирични, т.е. ние зареждаме 9700 машини всеки избор с хартия за гласуване. Т.е. ние виждаме как се държи тая хартия в огромен брой тестове. Тестовете са реални в изборния ден. Как се държи? За съжаление... Проблемно? Или? Мое лично мнение, без да нападам абсолютно никой, аз не мога да търся вина, не съм разследващ орган, но моето лично мнение е, че тази хартия е по някакъв начин извън спецификациите. Ама ето това аз не мога чисто журналистически, пак казвам, да го разбера. Господин Митков, защо? Защото госпожа Матева казва, спецификациите, там изискванията, критериите за хартията са на производителя. Двете хартии, тази с която се гласува на последните избори, която сега ще използваме, е еднаква като изследвана в не знам си какъв институт целулозен, като онази, която вие сте доставили. Защо ги има тия проблеми и как така са еднакви, пък дава проблем? Добре, ще ви кажа откъде тръгва генезиса малко по-рано. Значи, когато... Мисълта ми е, според вас, еднакви ли са тези хартии? Простичко казано. Простичко казано, ще ви обясня, че не са. Когато се промени изборния кодекс и доставчик на хартия, вече не беше фирмата изпълнител, която аз представлявам. Така. Се възложи това на печатница, външна печатница, на БНБ, не знам точно каква е, каква е структурата. Тогава се донесха едни, говорим за хартияни ролки. Хубаво да правим разлика между хартияна ролка и хартия. Хартияната ролка има една особеност, че има сърцевина, казва се шпула, която има най-простичко казано дупка. Когато тази дупка, която беше доставена, е два пъти по-голяма от дупката, която е на шпулата, която е доставена от Сиела, не ми трябва лаборатория. Не нападам никой. Възможно е в печатницата да е нямала такива шпули, да е нямала такава машина да разорова. Това чисто механично не позволява да върви гладко процеса вътре на машината. Механика, нали в смисъл? Точно. Радвам се, че го разбирате. Аз не разбирам от механика. Да, и вие не сте и лаборатория, но в смисъл логично, като почнем да мислим. Нали, като не съвпадат разни детайли по самия процес. Говорим за диаметър, нещо, което е видимо. В смисъл, не ви трябва лаборатория за това нещо. Пак казвам, не нападам абсолютно никога. Никого. Възможно е това да се разполагали в печатницата, това да са доставили. Но това е нещо, което... Добре, това е първото, което се вижда с просто око, казвате. Това е първото, което се вижда, така. Да, точно така.
След това аз не съм също така печатар. Също така не е задължение на фирмата изпълнител на обществената поръчка да обследва, да доставя, да каквото и да я прави с тази хартия. Аз нямам възможност да я обследвам и да я изследвам по какъвто и да е начин или да я пратя аз в някаква лаборатория. Имайте преди, че когато ние доставихме хартията за тролките за гласуване първоначално, ние купувахме хартията от Америка. Скъпичко е, но гарантираше качество. Това нещо, което аз съм правил като господавател, когато отида да гласувам, защото тогава аз имам лично досък с тая хартия, освен думите и на нашите техници, хартията е напипане е по-различно. Това не е сериозно да ви го кажа като някакъв аргумент, но е нещо, което аз лично се сблъсквам. Да. Извода какъв е сега? Аз пак продължавам и питах и госпожа Матева, кой ще понесе отговорността на тези избори, ако възникват същите проблеми с празни бюлетини, да трябва да се гласува втори път, ама докато ЦИК се произнесе с това решение да гласуват втори път, онези, които е за които е излязла такава празна бюлетина, няма да гласуват, че са тръгнали от секционните избирателни комисии и така нататък. Кой носи отговорността? ЦИК, БНБ? Аз лично не си подписваме под изпълнител. Каквото ни възложат, това изпълняваме. Това, което аз мога да обещая на вас и пред всички тук, че нашите техници ще се борят да отстранят всеки един проблем по най-добрия начин и най-бързия. Не мога да кажа кой е виновен, не мога да кажа дали има виновен и защо. Защо БНБ печата на практика, прави хартията, прощавайте? Така е записано печатата в изборния кодекс. С новите промени. Приключено. То даже не подлежи на обсъждане. Той е гласуван изборния кодекс, да. Настоящата му градация. Да. Мисълта ми е записано, е законно, да, и всичко е приключило. Няма вариант за ЦИК да поръчат хартия от някой друг, доколкото знам, така че... Къде са възможните предизвикателства на финала сме за вас, във вашата работа? Имате техници, над 3000 човека май са ангажирани. Близо 3000 човека са ангажирани. И страната са обикновено около 2700. В склада има доста хора, които са ангажирани с работа. Работа са на смени почти денонощно. Хората са фактор, който трябва да се предвиди, и риск, който трябва да са, как да кажа, да са с правилните процедури, да се канализират техните усилия и тяхната работа, защото наистина са много. За машините това удостоверяване колко е важно в случая? Какво показва това удостоверяване, тъй като ще видим и в новините? За мен лично това удостоверяване е важно и е важно за следното нещо. За съжаление, машинното гласуване и целият този процес, както в случая дори част от малкото проблеми с хартията, се превръщат в медийно и политическо говорене. Това медийно и политическо говорене може да се снеме от плещите на самия процес, който ние ценим и работим, именно с едно такова прозрачно удостоверяване. Благодаря ви много, господин Митков. Ще ви очаквам отново в нашето студио. Защото след изборите пък е хубаво да се прави анализ отново на грешките и на възникналите ситуации. Успешна работа на вас и на вашите близо 3000 човека технически екип, който ще бъде по места. Нали? Те са по места в секционните избирателни комисии. Струва ми се, че може би няма да се отървем от подобни проблеми, свързани с хартията, но дано да не съм лош пророк. В никакъв случай не искам да звуча така. Благодаря ви още веднъж. Стефан Митков, IT менеджер в Сиява Норма, фирмата доставчик на машините. Уважаеми зрители, тук отново искам да подчертая, че ние говорим за проблеми, възникнали с машините, които са в рамките, според анализите, не само на компанията доставчик, за да не, нали, някой да не каже, че се гонят някакви частни интереси, но според анализите на Централната избирателна комисия, на институциите у нас, проблема с машините от общия им брой е 2%. Така че, може би, трябва да говорим в някакви моменти за доверие в изборния процес. Друг е въпрос на всичко това, което гледаме на всеки един избор. Поредният такъв предстои на 27 октомври и ще видим там какви проблеми ще излязат. Новините сега.